Запомнете ме добре, защото аз съм вашият господар Кучки. Аз съм хип-хоп психопат. Здравейте, госпожице. Ти рап ми лъха от тебе. Рап, метал, протест, хардкор, наркотици, секс, оръжия, ножове, садомазо, секс. Психопатите не спят, те само съзърцават. Ще смажа буклук, чули ме? Изглеждаш ми, сякаш си готов да скочиш на някой да го натупаш. Спенс, кой? Моят конфликт с Пенс се основава на един дис. Нагъл дърт спекулант, алчен чичко, Стига, бе. който пречи на младите да се развиват. Да, но той не е тук в момента. Това е хип-хоп начин на изразяване, хип-хоп артистичен похват, наречен дис. Да, но той не е тук в момента. Кой е той? Ще ти пикам на гроба, на гето Ени Трафик. Зъби на земята, кръв по асфалта. Не съм я измислил аз. Криско ми показа, че в него е ножа, в него е хляба. Окей, мен. За момента си по-голям от мене. Признавам, окей. Който нападаш свой по-известен колега с цел той да ти отвърне медийно на тази атака и така да стане шоу, да се дигат взаимно рейтинга. Вместо да ми спъва кариерата, вместо да ме напада на лична основа, да ми правят постановки, да се опитват да ме бият и прочие, той трябваше да ми отговори медийно. Бащам да го видя и да ти пикам на кров. Сега има едно нещо, което хората не трябва да правят. Дори да има спортна злоба, дори да има професионална злоба, дори да има обида, хората не трябва да забравят доброто възпитание и добрия език. Ще смажа буклук, чули ме? Давай. Палец. Палец. Смаза си очилата. А кой продава автомати? Искам два. Спенс, кой? Аз ще говоря с гето мен. Нагъл дърт спекулант, алчен чичко, Стига, бе. който пречи на младите да се развиват. Аз съм меркантилен, същевременно съм бунтар. Аз съм хип-хоп психопат. Садомазо, секс. Казвам се Борис Накев, на 26 години съм и съм дошъл в X-Factor, за да покажа, че не че просто имам X-Factor, а че аз съм самият X-Factor. Имам за цел да доминирам над шоу-бизнес индустрията на Балканския полуостров, да режа глави, крака, ръце и всякакъв друг тип крайници. Рап ми лъха от тебе. Подкрепяш ли ги или ги... Хейтвам ги. Хейтваш. Мразя всичко и всички, защото всичко и всички ме мразят мен. Видях очила, мириша ми на рап. Мириша на недоспал. Дигни все пак очилата, да ти видим хубавите очи. Психопатите не спят, те само съзърцават. Вместо да ми спъва кариерата, вместо да ме напада на лична основа, да ми правят постановки, да се опитват да ме бият и прочие, той трябваше да ми отговори медийно. Шумолиш нещо, аз се правим, че съм глух. Уви не съм, само се правех на друг. В квартала викат копелето пак е тук. Даже майка ми знае, че съм роден буклук. Във въздуха смърди на мърша. Не си тренирал достатъчно, ще те скърша. Кога да те убия, планове круя. Може днеска, може утре или в петък сутринта. С платени клакьори с нагласена публика е лесно. Ами не можеш да очакваш, когато си негативен, другите хора да връщат на теб с любов, което е най-нормалното нещо. Борисе, мога да ти бъда и майка. Бъдете ми. Според мен ти живееш чуж живот, не живееш своя. На нашински език вкарал се яко във филма. За да видиш, че доброто е по-силно от лошото, аз ти давам да. Лошият рапър Борис получи урок по толерантност. Той продължава напред и дано да се отърси от агресията в следващите етапи.